Здравейте, алабалци и газарки и газари. Да, сега ще ви приютим със още един клип на нашата поредица. Това е втория епизод на автопредизвикателства. Първото ни предизвикателство за днес ще бъде да правим сода и оцет. Ще бъде много напрегнато и това трябва да си го сложим в устата. Сега, първо ще бъде Вили този път. Първо трябва да пине малко оцет. Съвсем малко. Аз съм пил оцет като малък, да знаете, пил съм и олио и от олиото получих разстройство, оцета ми го мина. Така че, сега Вили, първо трябва да изпиеш малко оцет, после трябва веднага да лапнеш. Това е, после веднага го изпиеш. Оцет е много вкусен, няма никакви критерии към него, супер е. Да, смееш ли още един път? Да. Те ще го направи още един път. Явно всеки от нас трябва по два пъти. Ето го и Бобчето. Той замества ония Русия, защото ония явно поради контузията. Ето го Вили втори път. Тук втора порция. Втора порция. Втора порция направено на пяна от сода и оцет направено нещо. Сега някой ще поеме камерата, докато аз правя същото. Аз отивам се смия. Екстремно нещо. Да, ти се смие. Ето останалите. Снимаме Сега снимам него. Сега. Но тук ще плюеш, за да видим. Да, тук ще плюя. Толкова сода стига? Сигурно. Не стига. Ето тук. Невероятно. Виж сода и оцет. Аре, малко по-малко, защото не пак. Не все пак е. Вон Вземи повече. Не, чак да го слушам. Да вземи повече, за да почнем бълбук повече. Аз ще взема повече. Както и да иска. Както и да. Давай. Пинеме малко оцет. Това е като бира. Знаете ли какво е яко на устата? Някакви балончета стават. Пробвайте го Това вие. дето яко кисело. Да. От содата е майка да. И от оцета. Да, и от оцета. Те вече загизали като лайнала. Ама го пробвайте се пак. Искам още да си сипа, ама той е пробит плика малко. Не, какво ти покоя? Това от 10 до 0 от оценка от гадория получава 5-6. 6. Не бих му дал повече. Не е чак толкова гадно. После да пробваме да сипаме цялата сода в останалия оцет. Само това не трябва да се гълт, хора. Само не го гълтайте, защото... Може да се натравите. Да махна остатъка от сода. Стига писала, Това, така. И сега Ако последния стане още частник, само да измия лъжицата, защото е дрейк. Ако трябва повече... Ако стане още... Ставете малко оцет. Чискам пак. Имаш да сложа... Ето рекламираме KFC. Не, да е идиот. Не те рекламира, бе! Пак. Да, сега. Сега ще го заснея този бот. Добре. Вили се сме го ти да си изпил малко вода. Его то се сътъра, бате. Толкова ли? Не! Малко повече. Не, ще избягна повече. Бати ми бъдни от тук, че... Да знаете, много яко на устата. То с ние го отпускаме малко Дай по-рано. искам още един път. Не, може да се пробвам. Искам да направя така като куче. Искам да направя като куче. Моля. Добре. Вили иска още един път. Но ние ще го пропуснем от клипа, защото сме идиоти и ще се телепортираме направо в следващото предизвикателство.